Не ще платя на 5 човека в Fiverr да ми създадат ново DJ лого. А защо ми е DJ лого като цяло и откъде идва цялото ми желание да го направя? Вчера беше първият ден, в който ние пускахме запитвания за клубове, ресторанти, барове, да работя като DJ, за да мога да си правя живота по-интересен, да имам повече забавни експириенси. И общо, ако започна да ми плащат да пия, би било страхотно, защото това ще бъде още едно нещо от живота, което просто някой ми плаща да правя. Видях в интернет много яка реклама на DJ, който има участието в Phuket, и видях как името му е изписано супер готино. И аз осъзнах, аз нямам лого. И след това реших да видя един от най-любимите ми изпълнители и да разгледам техните лога. DJ-ът, който най-много ме е инспирирал аз да се занимавам с музика, е James Hype. Това е един от малкото ютубъри DJ, или по-скоро DJ, който прави YouTube. Той влогва изключително много, как пътува и света, как има участие, как прави музика. Това е човекът, който ме е инспирирал да ставам все по-добър в музиката. Гледам му влоговете, това е един от малкото влогъри, които гледам. Неговото име се изписва е така. Това е неговото лого. Логото му на тениски, мърч, евенти, навсякъде James Hype е написано по този начин. I hate models най-често е записано по ето този начин. Но видях, че всъщност I Hate Models няма толкова много негово си лого, защото често е изписано по различен начин. Медуза. Тези хора, тези печали пускат тук в Phuket. Миналата година пускат, тази година пускат доста яко лого и визия. Анима. Имам чуш, че просто си написали името в Canva и леко са го доуправили. Fisher. Това изглежда като най-бейсик името към най-бейсик логото, което може да бъде създавано. Карл Кокс има много интересно лого. Както и Сара Ландри, както и Борис Бреха. Ако някой клуб ме пита да му дам креативи за лого, аз вече имам професионални снимки в студио, които да бъдат използвани за постери, за всякакви такива нещица, обаче нямам лого. И затова идва гениалното нещо наречено Fiverr. Последните неща, които съм правил в Fiverr, са свързани с постерите за траковете, които изкарвам в Spotify. Проекта за тракът на MIP се казва Desert Walker. Впоследствие го кръстих на MIP. Но да, ето този постер. Първо платих 25 евро за този постер, който не използвах. Защото винаги е хубаво да имате повече от един постер, за да имате референция. Този е много готин. Много ме кефи как изглежда. Много е лъскав, красив е, интересен е. Наистина, изключително много ме кефи. Обаче, аз искам да изпробвам и малко по-скъпа услуга, и за 100 евро всичките тези креативи. Това е постера за самия трак, като се вижда, че е доста по-къстъм мейд направено. Но за тази цена влиза и стори, Instagram feed 4x5, Facebook банер, Spotify банер, vinyl mockup, което е изключително готино. Всичко това струва 100 евро и смятам, че си заслужава напълно. Та сега нека видим Fiverr какво ще ни предложи. След като разгледах оферти в Fiverr, портфолия, много малко хора предлагат това, което аз точно търся, защото повечето неща са свързани с бизнес или с брандинг. Съм избрал 5 души от различен калибър. Има хора с 20 ревюта, хора с 1200 ревюта, хора с 10 000 ревюта, още един с 10 000 или с 3 000. Първият човек, който сме избрали, предлага 3 услуги. Basic, стандартна и премиум услуга. Горе долу така работи целият Fiverr. Ако вие си чуете какво е Fiverr, Fiverr е сайт, в който вие може да наемете фрилансери, да изработят нещо за вас в може би всяка една сфера. Аз използвам Fiverr цял живот. За 10 евро Graphic Studio ще ни предложи две уникални лога, JPEG и PNG, 3D mockup, source и vector files. За 20 евро ще получим 3 лога, JPEG, PNG, 3D mockup, което не съм сигурен как точно ще подейства за DJ лого, и social media kit. Премиумът е 4 лога и абсолютно всичко, и stationary designs, и social media kit. Смятам, че ще взема стандартното, тъй като нямам нужда от чак толкова много лога, защото ще наема 5 човека. Впрочем, това не е спонсорирано видео от Fiverr. Просто така или иначе тя да го прави и си викам, това ми звучи като много интересно видео, хайде да го направим. Ако поръчате за бизнес, каква е индустрията, това винаги го пита Fiverr. Select the product that fits your... Personal branding по-скоро. What is your logo, brand or company name? What's your tagline? Dean Fraser. What's your color concept? Аз нямам концепция за цветове, но смятам, че трябва да е бял. Samples. Като референции. James Hype. I hate models. Медуза. Информацията, която съм предал, е вярна и готова. Поръчка номер 1 е завършена. Вторият човек, който съм избрал, за 34 евро ще ни предложи едно basic, високо качествено лого с неограничени ревизии. Де факто мога да го връщам колкото пожелая. JPEG файлове, PNG файлове и вектори. Ако ме изкефи много, ще го попитам дали мога да апгрейдна. Повечето пъти може да се апгрейдна.
10 000 ревюта и 26 поръчки. За 17,63 евро ще получим един дизайн, превю, JPEG, PNG, но няма да имаме правата. Ако искаме правата, трябва да заплатим 39 евро. Това видео ще бъде едно от по-скъпите ми видеа и няма да ви рекламирам абсолютно нищо в това видео. Единственото нещо, което искам да ви кажа, е, че черният петък в Iced Out ще бъде един от най-силните черни петъци, които до сега сме имали. 30% намаление на целият сайт за 3 дни от 15-ти, което е този петък, до 17-ти, което е неделя. Включително. Така че, като стане 0000 часа края на четвъртък и началото на петък, започва 30% намаление на абсолютно всичко в сайта, включително на часовниците. Ако пазарувате над 100 лева, имате безплатна доставка и голяма част от продуктите няма да бъдат зареждани отново в сайта. Така че, внимавайте, слагайте си нещата в кошницата от сега и чакайте намаленията. Промокодовете няма да работят в сайта, всичко ще бъде една твърда отстъпка. 30% на целия сайт. Слагайте нещата в кошницата, за да не ви ги вземат предварително. Нека видим какво ще получим за 18 евро. Идея за логото. Описание на бизнеса. Ехе, този има повече нужди от другите. Дин Фрейзър. Впрочем, новият трак вече има над 20 000 стрима и официално в Spotify съм с над 14 000 monthly listeners, което е скандално. Това е, просто е скандално. Последвайте ме в Spotify, за да не изпускате новата ми музика. За цветове искаме white. Играта с момчета. За 24 евро и 48 цента ще получим една концепция, едно лого и printable файл. Този печага има 10 000 ревюта. Нека видим какво ще ни направи за 24 евро. В играта сме. Furkan има 4,9 рейтинг, 3700 ревюта и е с топ рейтед 3 звезди. Скандално. За 24 евро и 48 цента ще получим едно лого и една концепция. Платено е. И вече официално сме в играта. В следващата част на видеото вие ще видите всичките резултати от това, което ние сме закупили и ще избереме кое лого е най-яко. Изпратиха ми всички лога. Искам да ви кажа, че някои неща ме впечатлиха, други изобщо не ме впечатлиха. Преди да започнем видеото, искам да се похваля с това, че официално имам 5 годишна виза за живот в Тайланд, което е изключително готино, защото кандидатствах много месеци назад и не знаех дали ще ми говорят или не. Докато бях тук последните 2 седмици 16 дни общо. Проверявах си от дъжд на вятър, нали, апликацията и пише, че е отворена и все още не е взето решение. И тази сутрин се събудих с съобщение, че моята виза е приета, което означава, че следващите 5 години мога да живея в Тайланд, без да се притеснявам за граница, за университет, за абсолютно нищо. И съм много щастлив в този факт, защото това прави живота ми много по-лесен. А сега нека започнем с първата доставка на лога. Номам, който има 1500 ревюта и общата му оценка е 4,8 от 5, което означава, че би трябвало да е добро. В папката може да видим 4 папки. JPEG, Mockup, Source Files и Transparent файлове. Нека видим лого номер 1, Dean Fraser. Това малко ми издържа на логото на... Добре, може би няма общо с Epic Games, но просто ми напомня на Epic Games. Второто лого е доста по-изчистено и има просто дъфа в ляво. Честно казано, и двете лога не ми дават вайб на... Омага, това е! За тези лога съм дал 34 евро. Като реално съм ти платил една концепция, но пича ми направил две. Тиваме към второто лого. Платил съм 24 евро. Втората папка е от Furkan. Той има 3100 рейтинга и оценката му е 4,9 от 5, което е изключително висока оценка за Fiverr. И имам две лога от него. Не знам защо първото супер много ми напомня на TikTok. Трябва да е дъфа и слушалки отгоре, но аз не съм фен. Нещо не ме кеф. Option 2 изглежда като нещо, което би могло да бъде яко, ако беше 2013 година и правех дъпстеп и най-големият ми идол беше Skrillex. Третия пич, който ми е изпратил неща, името му е Graphic Studios и съм заплатил общата сума от 23,60. И аз вече съм видял част от нещата, но не съм видял голяма част от другите неща. Нека ги разгледаме. Аз това му говорих още в началото. Това не е зле, дори изобщо не е зле. Това реално ме кефи. Имаме опцията, нали, JPEG с черен екран, без екран. Тук имаме в черно вместо в бяло, в черно изглежда още по-яко. Това много ме кефи как изглежда. Като тук са наложени двете неща едно от друго да се гледат. И
още едно PNG с ето този ефект, обаче този ефект без бекграунд изглежда странно. Това дори би го използвал, това ме кефи. Лого номер 4 от Romis, който има 16,6 хиляди рейтинга и обща му оценка е 4,9, което е изключително много от 16 хиляди човека. Имаме две лога, едното е много подобно на първото лого и на второто едновременно. Дори имам чувство, че използвам подобен шрифт, защото атата са ми много еднакви. Не са много еднакви, ама не че са от един и същи шрифт, но просто си приличат. Но долното лого е просто потресаващо. Какво е това? Фрейзър. И последното лого е от Subhro M, който има 12,2 рейтинга, 4,8 от 5, което е изключително високо отново. Но логото е изключително, не знам, бате, изглежда се едно някой в 9-ти клас, не, по-скоро някой в 5-ти клас, ще има участие в училище, такъв евент, който е за ученици и баща му направи лого. От пете лога най-ново ме кефи това, което е Graphic Studios и смятам да го използвам някъде. Но тук идва играта с вас, легендите. Ако вие направите лого, което много ме изкефи, аз ще го купя от вас и ще разгледам логата, които вие ми пратите в някой влог. Може да ми изпратите лога, които вие сте правили на deanfraser.bookings@gmail.com. Има го на екрана, има го и долу в описанието. На този имейл може да дадете вашия submission и ако наистина ми скефи вашето лого, ще ви отговоря и ще се договорим за цена. Това е директна оферта към вас. Ако не ме изкефи вашето лого, няма да ви отговоря, защото най-вероятно ще получа стотици имейли, защото така горе-долу работи YouTube, ще им бъде много тегло. Това беше много готино видео, което направиш, така или иначе ще я го направя си към това дали няма да бъде много готино да бъде снимано. Инвестирах една немалка сума пари и винаги е хубаво да инвестираш в някакво човека, защото ако бях инвестирал само в един и не ме беше изкефил, най-вероятно нямаше да го втора. Смятам, че от 5 лога това, което най-добре изглежда е ето това, в бяло и в черно. И смятам, че наистина би изглеждал добре с моите професионални DJ снимки, които съм си правил в България. Също така да ви се похвалям, минахме 30 000 monthly listeners за Spotify. Ако не сте се абонирали за мен в Spotify, безплатно е, абонирайте се. Последвайте ме, не е нужно да сте с платен акаунт, за да следвате хора. Ако ме следвате с безплатен акаунт, има по-голяма шанс да слушате моята музика. Това е край на видеото.